Това е собственост на Министерството на отбраната, на военноморските сили в частност и благодарности, че все пак тук вече имаме една много добра чуваемост и така и съдействие и ние към тях и те към нас за това, че заделиха толкова средства тази бюджетна година да могат да направят този основен ремонт на фара. Дейности, които са предвидени, голяма част от тях вече са изпълнени, подмяна на покривните конструкции по ниската част, вътрешно преоборудване, отвън тези фуги, които са се образували с времето и оказват лошо влияние върху самата структура. В момента, разбира се, ги отстраняват, запълват и така нататък и накрая ще бъде и боядисан подходящо в цветовете, които са съответно по навигационните карти и норми, които има за такива съоръжения.